Здравейте, приятели! Днес ще си направим наденички с боб. Необходими са ни една глава лук, половин чушка, понеже моята е голяма, ако вашата е по-малка, използвайте една цяла, два моркова, моите са мънички, ще използвам 4, боб 400 грама, предварително съм го сварила, като от предната нощ го накиснах във вода, след това, когато завря, му изхвърлих първата вода и го сварих без сол. Наденичките са около 800 грама. Започваме. Загряваме се първо в тигана малко олио. Малко, около 40-50 мл. Докато олиото загрява, ще си нарежа наденичките така. Само ще направя разрези, без да ги срязвам до край. И ще ги сложа да се запържат за кратко. Тъй като след това ще ги доопечем в фурната заедно с боба. Сега ще сложа и тази наденичка около другата. Така. След това време ще се нарежеме лука и морковите. Да обърна наденичките. И тази трябва още малко. Ще се нарежем и чушката. Thank you.
Първата вече е готова. Изварила в синята. И сега, след като извадиме наденичките, още с олио ще запържиме зеленчуците. Изваждаме наденичките. Поставяме ги на страна. И както вече казах, ще запържиме лука, морковите и чушката. Оставете първо морковите и лука да се запържат за около минута-две и след това ще добавяме чушката, тъй като на нея трябва много по-малко време за да умеки. След като лука видите, че започва да става прозрачен, добавяме червената чушка. Посоляваме и оставяме да се запържат за около 10 минути. Или по-скоро ще се задушат, тъй като вече ги посолих. А знаете, че когато зеленчуците се посолят, пускат своите сокове и така се получава задушаване. А вие ако искате, може да покриете и с капак. След като зеленчуците се запържат, добавяме сварения вече боб с малко водичка. Около 100 мл вода. Боба не го запържваме, просто искаме да смесиме. Всичко да се смеси добре. Тъй като боба казах, че вече е сварен, добавям доматеното пюре, което е 100 грама. Ако имате пресни домати, може да сложите пресни домати или домати от консерва. Ще сложа малко червен пипер. И пресен Джоджен. Сложете достатъчно. След като объркаме добре, изсипваме в тавичката, така както и с малко вода. Не е нужно повече вода, тъй като зеленчуците вече са почти готови, а боба е напълно сварен. Изсипваме боба в тавичката, в
фурната съм си я загряла предварително на 180 градуса. Ето виждате, че има водичка, която е абсолютно достатъчна. И сега ще си поставим наденичките върху боба. Аз искам да си ги наредя. Тъй като от тази страна е по-запечено, ще обърна от тази да се запече в фурната. Натиснете да потънат в боба. Така че боба да излиза между наденичките. Обредете хубаво. Да може да се съберат. Гледайте боба. Да може да излиза така между наденичките. Ще се получи много красиво, след като извадим ястието от фурната. И сега ще печем. Всъщност само ще го запечем, както вече казах, в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 15-20 минути. Боба вече е готов. Аз го оставих за 30 минути. Поразете с зелен Джоджен или Магданоз. Аз ще поразя с Джоджен.